Емоцията да се изправиш пред голяма публика е особена и специална. Приливът на адреналин се преплита с усещането за отговорност и го подсилва. Преди години тази мощна комбинация буквално ме парализираше. Днес вече съм извървяла пътя, който превръща сценичната треска от блокираща в зареждаща емоция, а страхът от срещата с публика в вълнение, което ти помага да дадеш най-доброто от себе си. Този път може да бъде извървян от всеки, който има амбицията да говори добре пред публика. Аз всекидневно се срещам с хора, които гледат на сценичната си треска като на нелечима болест, като на родилно петно, което не може да бъде изличено. Това не е така. Сценичната треска може да бъде опитомена, може да бъде овладяна. Да, не става бързо, не става лесно, трябват време и практика, но може. А когато го постигнеш, срещите с публиката вече ти носят удоволствие.